Случвало ли ви се да гледате малиновите си храсти и да се чудите защо дават само шепа дребни плодове, докато при съседите клоните се превиват от тежест? Днес ще променим това завинаги. Темата на днешното ни видео е една невероятна тайна за отглеждане на малини. Ще ви покажа как само с една единствена чаша от специален разтвор, излята точно под корена, вашите малини ще експлодират от толкова много реколта, че храстите буквално няма да издържат тежестта на плодовете. Обещавам ви, че след като приложите този метод, ще трябва да подпирате клоните, за да не се счупят. Но нека ви попитам нещо още сега. Смятате ли, че големите и сочни малини могат да се огледат само с тежка химия или вярвате в силата на домашните рецепти? Напишете ми вашето мнение долу в коментарите. Много ще ми е интересно да разбера какво мислите. За да разберем защо този метод работи толкова безотказно, трябва да се върнем малко назад. Дивите малини растат горите, където почвата е изключително богата на естествени хранителни вещества, от гниещи листа и дървесина. Те са свикнали на постоянна, лека и естествена храна. Когато обаче ги преместим в нашите дворове, ние често нарушаваме този естествен баланс. Почвата се изтощава бързо. Градинарите масово започват да купуват скъпи торове от магазина, надявайки се на чудо. Но малината е умно растение. Тя не обича резките химически удари. Тя се нуждае от нещо, което максимално се доближава до горската среда, но е концентрирано така, че да стимулира мощен цъфтеж и плододаване. Точно тук се появява нашата концепция за вълшебната чаша. Това е метод, който съчетава мъдростта на природата с малко градинарска хитрост. Представете си следната картина във вашата градина. Вървите по пътеката и виждате нещо невероятно. Вашите малинови храсти са буквално наведени до земята. Клоните им са толкова натежали от огромни, сочни и червени плодове, че почти докосват почвата. Това не е просто някаква фантазия или картинка от списание за земеделие. Това е напълно реална ситуация, която може да се случи точно във вашия двор. И най-интересното е, че за да постигнете този зашеметяващ резултат, не ви трябват скъпи препарати или сложни химически формули. Тайната се крие само в една единствена чаша. Да, точно така. Чухте ме съвсем правилно. Една обикновена чаша с вълшебна подхранваща смес, излята точно под корена в правилния момент. Много хора си мислят, че за да имат планини от малини, трябва да прекарват часове наред в копаене и торене с изкуствени торове. Но нека веднага да развенчаем този мит. Истината е съвсем различна и много по-проста. Растенията, точно като хората, се нуждаят от специфична храна в точния момент, за да разкрият пълния си потенциал. Когато им дадете тази вълшебна чаша, вие буквално събуждате скритите им сили. Корените жадно изпиват всяка капка от този еликсир и го изпращат право нагоре. Нека да разгледаме какво точно се случва под земята, за да разберем тази магия. Анатомията на малиновия корен е много специфична и интересна. За разлика от много други овощни дървета и храсти, кореновата система на малината е разположена много плитко. Тя се намира буквално в първите 20 до 30 см от горния слой на почвата. Това означава две неща. Първо, корените изсъхват много бързо през лятото. И второ, те са изключително чувствителни към всичко, което изливате отгоре им. Ако сложите силен химически тор, вие буквално може да ги изгорите за един ден. Тук идва брилянтната идея на нашата рецепта. Тя е създадена така, че да бъде нежна към плитките корени, но в същото време да им даде мощен енергиен тласък. Представете си го като топла енергийна супа за растението. Когато излеем нашата смес, тя веднага обгръща фините коренчета. Те не изпитват стрес, а веднага започват да усвояват полезните вещества. Един чудесен пример е как корените на малината реагират на обикновената вода спрямо нашия разтвор. При чистата вода те просто се разхлаждат. При нашия разтвор те започват активно да растат
и да изграждат нови канали за транспортиране на храна към бъдещите плодове. И така, какво всъщност съдържа тази мистериозна чаша, която прави чудеса? Основната и най-важна съставка е нещо, което почти всеки от нас изхвърля през зимата. Това е чистата дървесна пепел. Да, обикновената пепел от вашата печка или камина е истинско злато за градината. Пепелта съдържа огромно количество калий, калций и фосфор. Точно калият е елементът, който отговаря за сладостта и размера на плодовете. Без достатъчно калий, малините остават дребни, кисели и воднисти. Много градинари робуват на мита, че азотът е най-важен за всичко. Азотът прави листата големи и зелени, но не прави плодовете сладки. Ако прекалите с азота, ще имате огромен храст без нито една малина по него. Затова ние залагаме на пепелта. За да приготвите основата, ви трябват точно 2 чаши пресята дървесна пепел. Важно е пепелта да е само от чисто дърво, без изгорели пластмаси или боядисани дъски. Тази чиста пепел е перфектната базова храна. Тя също така леко намалява киселинността на почвата, което малините обожават. Те обичат леко неутрална към слабо кисела среда, за да се чувстват като у дома си в дивата гора. Но само пепелта не е достатъчна, за да предизвикаме истинска експлозия от плодове. Трябва ни катализатор, нещо, което да събуди почвените бактерии и да ги накара да работят за нас. Втората тайна съставка в нашата рецепта е обикновената хлебна мая. Може да ви звучи странно да слагате мая в градината, но това е един от най-старите и ефикасни трикове на опитните земеделци. Маята е жива култура. Тя е пълна с полезни микроорганизми и гъбички. Когато попадне в почвата, тя започва бурно да се размножава. Този процес на ферментация затопля леко почвата и преработва сложните органични вещества в лесно смилаема храна за корените на малината. Представете си, че маята е като армия от малки готвачи, които приготвят идеалното меню за вашето растение. За нашия разтвор ще ви е нужно едно малко пакетче суха мая или половинка купче прясна мая. Когато смесим живата сила на маята с минералното богатство на пепелта, ние създаваме перфектната симбиоза. Това е съюз между биологията и химията на природата, който гарантира, че нито един цвят няма да опада празен и всяка пъпка ще се превърне в огромен плод. За да може маята да заработи обаче, тя се нуждае от енергия. Точно както ние се нуждаем от сутрешното си кафе. Затова третата задължителна съставка е захарта. Обикновената бяла захар е храната, която събужда маята и я кара да действа светкавично бързо. Много хора се притесняват, че захарта ще привлече мравки в градината. Това е популярен мит, който трябва да разбием веднага. В количеството, което ние използваме и след процеса на ферментация, захарта напълно променя структурата си. Тя се изяжда от бактериите много преди да достигне до корените и да стане привлекателна за насекомите. За нашата магическа отвара са ви нужни точно 3 супени лъжици захар. Те се добавят към маята, преди да се смесят с водата. Този сладък старт гарантира, че бактериите ще бъдат изключително активни, когато попаднат в почвата. Интересен пример от практиката показва, че разтвор с мая, но без захар, действа наполовина по-бавно и по-слабо. Затова никога не пропускайте тази сладка стъпка. Тя е искрата, която пали двигателя на нашия плодов генератор. Сега идва най-важната част, а именно как точно да приготвим този еликсир. Процесът изисква малко търпение, но резултатът си заслужава всяка секунда. Вземете една голяма кофа с вместимост 10 литра. Напълнете я с топла, но не гореща вода. Водата трябва да е с приятна стайна температура, около 25 градуса. Ако водата е студена, маята няма да се събуди. Ако е твърде гореща, ще я сварим и убием. В отделен малък съд разтворете маята и 3 лъжици захар в малко топла вода и изчакайте около 15 минути. Ще видите как сместа започва да се пени
и да прави малки балончета. Това означава, че животът в нея се е събудил. След това изсипете тази шупнала смес в голямата кофа с вода. Накрая добавете 2 чаши дървесна пепел. Разбъркайте всичко много хубаво с една дълвена пръчка. Сега идва моментът на чакането. Оставете кофата на топло място в двора, но не на директно слънце, за около 24 часа. Тази пауза е критична. През това време съставките се опознават, реагират една с друга и създават онзи мощен хранителен коктейл, който ще накара малините да полудеят от радост. След като сместа ни е готова и е престояла достатъчно време, идва ред на нейното правилно разреждане. Точно тук се крие правилото за едната чаша. Ние никога не поливаме с концентрирания разтвор директно от кофата. Това би било твърде силно за деликатните корени. Нашата кофа с 10 литра смес е всъщност концентрат. За да го използваме безопасно, вземаме точно една чаша от този концентрат, което е около 250 мл. Изсипваме тази една чаша в друга, отделна лейка, която е пълна с 10 литра чиста, престояла вода от чешмата или от кладенеца. Разбъркваме леко. Ето това вече е готовият, напълно безопасен и невероятно мощен разтвор, с който ще поливаме. Този метод на разреждане гарантира, че всяко растение ще получи точно толкова храна, колкото може да усвои безопасно, без никакъв риск от преторяване. Представете си го като хомеопатия за растения. Подаваме им мощна информация и енергия в силно разредена форма. Една кофа концентрат ще ви стигне за десетки лейки, което прави този метод не само ефикасен, но и изключително икономичен. Струва стотинки, а носи резултати за хиляди левове. Кога е най-подходящото време да почерпим нашите малини с това вълшебство? Тази тайна има свой собствен график. Първото и най-важно поливане трябва да се направи рано на пролет. Точно в момента, когато забележите, че първите зелени пъпки започват да се събуждат и да се разпукват по клоните. Тогава растението излиза от зимния си сън и е изключително гладно. То има нужда от много енергия, за да изгради силни листа и мощни цветни пъпки. Ако го подхраните точно в този момент с нашата разредена смес, вие му давате летящ старт. То няма да губи време в търсене на храна в студената пролетна почва, а веднага ще започне да расте. Забелязал съм, че храсти, полети по този начин на пролет, изпреварват в развитието си нетретираните с поне 2 седмици. Листата им стават наситено тъмно-зелени, а стъблата дебели и здрави. Този първи тласък е критичен, защото той определя общия потенциал на храста за целия предстоящ сезон. Без добър старт не можем да очакваме експлозия от реколта. Второто ключово поливане с нашия разтвор се прави малко по-късно, точно преди масовото отваряне на цветовете. Ще забележите как по клоните се оформят малки зелени топчета, които скоро ще станат бели цветчета. Това е моментът, в който малината решава колко плод ще задържи и колко ще отхвърли. Ако растението усети, че няма достатъчно храна под земята, то ще изпусне част от цветовете, за да оцелее. За да предотвратим това, ние се намесваме с втората доза от вълшебната чаша. Поливаме отново по същата схема. Този път калият от пепелта отива директно в цветовете. Той ги прави по-големи, по-ароматни и много по-привлекателни за пчелите. А колкото повече пчели посетят вашите малини, толкова по-едри ще бъдат плодовете след това. Това е напълно естествен процес. Мит е, че малините се опрашват сами перфектно. Те имат нужда от насекоми, а нашият сладък еликсир в почвата прави цветовете неустоими за опрашителите. След това второ поливане, можете да сте сигурни, че всеки един цвят ще се превърне в зародиш на огромна малина. Изключително важно е да знаете как точно да излеете водата под малините. Това не е просто хвърляне на вода на посоки. Съществува специална техника, която аз наричам поливане в пръстен. Тъй като вече споменахме, че корените са много плитки,
Никога не изливайте разтвора директно в основата на стъблото. Там се намира сърцевината на корена и тя лесно може да загние от прекалено много влага. Вместо това, отстъпете на около 20 см от стъблото. Направете мислен кръг около храста. Изливайте разредения разтвор бавно по този кръг. Така принуждавате младите, активни коренчета да се издърпат напред и да търсят храната. Те стават по-дълги, по-силни и обхващат много по-голям периметър от почвата. Една лейка от 10 литра с разреден разтвор е напълно достатъчна за един възрастен малинов храст. Ако поливате по този пръстеновиден метод, вие създавате мощна и широка коренова мрежа, която по-късно ще може да издържи огромната тежест на плодовете и да ги снабдява постоянно с вода в летните жеги. Искам да ви дам един много ярък пример, за да разберете истинската разлика. Миналата година направих експеримент в собствената си градина. Разделих малините си на две половини. Едната половина поливах само с обикновена вода през целия сезон. Другата половина третирах с метода на едната чаша, по схемата, която ви описах. Разликата през третата седмица след цъфтежа беше шокираща. Храстите само на вода имаха нормални, средно големи плодове. Но храстите с нашия разтвор изглеждаха като мутанти в добрия смисъл на думата. Плодовете бяха двойно по-големи, плътни и тъмно-червени. Най-удивителното беше, че листата на третираните храсти бяха огромни като слънчеви панели. Тези големи листа усвояваха повече слънчева светлина, създаваха повече захари чрез фотосинтеза и ги изпращаха право в плодовете. Разликата във вкуса също беше поразителна. Третираните малини бяха толкова сладки, че децата ги изяждаха направо от храста, без дори да ги мият. Този прост експеримент ми доказа завинаги, че тайната работи безпогрешно. Нека поговорим малко и за поливането с чиста вода през лятото, защото тук също се допускат фатални грешки. Често хората си мислят, че щом са сложили тор, работата е свършена. Напротив, мите, че ако вали дъжд от време на време, малините нямат нужда от вода. Малината е изключително водолюбиво растение. В момента, в който плодовете започнат да наедряват и да се отцветяват, те се нуждаят от постоянна влага. Ако почвата засъхне дори за 2 дни в големите жеги, малините спират да растат, стават сухи, твърди и се ронят при бране. Нашият разтвор е дал стартовата енергия, но чистата вода е превозното средство, което носи тази енергия до върха на клона. Затова, в периода на зреене, поливайте малините си обилно поне 2 пъти седмично, ако времето е сухо. Водата буквално изпомпва размера на плода. Комбинацията от нашата подхранваща чаша и редовното поливане създава онези перфектни, сочни гиганти, които виждате по пазарите на космически цени, но вие ще си ги имате безплатно в двора. Когато настъпи заветния период на масовото зреене, ще се сблъскате с един изключително приятен, но сериозен проблем. Както ви обещах в началото, храстите буквално няма да издържат на тежестта на плодовете. Това е моментът, в който трябва да се намесите физически, за да спасите реколтата си. Тъй като нашият метод предизвиква необичайно голям брой едри малини на един клон, тези клони ще започнат драматично да се огъват към земята. Ако докоснат почвата, плодовете бързо ще изгният или ще бъдат изядени от оклюви и боболечки. Затова е абсолютно задължително предварително да изградите здрава подпорна система. Най-добре е да опънете 2 или 3 реда здрава тел покрай реда с малини и внимателно да привържете натежалите клони към нея. Завързвайте ги с мека връв, за да не нараните стъблото. Гледката на тези привързани клони, от които висят гроздове с огромни червени рубини, е най-голямата награда за всеки градинар. Това е моментът, в който осъзнавате, че 5 минути, прекарани в бъркане на разтвора, са били най-добрата ви инвестиция за годината. Освен огромния добив, методът с маята и пепелта има още един фантастичен страничен ефект, за който рядко се говори.
Той прави растенията много по-устойчиви на болести и неприятели. Защо се получава така? Когато едно растение е слабо и недохранено, то излъчва специфични сигнали, които привличат вредителите. Листните въшки и гъбичните инфекции нападат първо слабите храсти. Но нашите малини, подхранени с този богат коктейл, имат дебела кутикула на листата и силна имунна система. Те са като здрави спортисти. Гъбичните спори много по-трудно пробиват защитата им. Забелязал съм, че откакто използвам този метод, почти не ми се налага да пръскам малините си с каквито и да е препарати срещу болести. Това означава, че реколтата е не само огромна, но и 100% екологично чиста. Можете спокойно да давате тези малини на внуците си, знаейки, че са отгледани само с даровете на природата. Здравото растение се пази само, стига да му дадем правилните инструменти за това. Един от честите въпроси, които получавам, е дали този метод е подходящ за ремонтантните сортове малини. Това са тези малини, които дават плод 2 пъти в годината или плододават непрекъснато до късна есен. Отговорът е категорично да. Дори бих казал, че при тях този метод е още по-задължителен. Ремонтантните сортове изразходват колосално количество енергия, за да произвеждат плодове месеци наред. Ако не ги подхраним мощно, есенната им реколта ще бъде много дребна и кисела. За тези специални сортове аз прилагам тайната с чашата още един път. Третото поливане правя в средата на лятото, точно след като приключи първата вълна от плодове. Това им дава сили да заложат нови цветове и да подготвят втората вълна за есента. Резултатът е, че дори през октомври можете да берете огромни сладки малини, когато при съседите ви всичко отдавна е изсъхнало. Просто помнете златното правило. Разреждаме концентрата винаги 1:40 в лейката. Много е важно да обърнем внимание и на почвата около самите малини, след като ги полеем с нашия разтвор. За да задържим магията в земята възможно най-дълго, трябва да използваме мулчиране. Мулчирането е покриване на почвата около корена с органичен материал. Аз лично използвам окосена трева или слама. След като полея малините по описания метод в пръстен, слагам един дебел слой от поне 10 см слама отгоре. Този мулч играе ролята на одеяло. Той пази почвата от прегряване през лятото, не позволява на водата да се изпари бързо и най-важното, пази ценните бактерии от маята живи. Бактериите обичат тъмно и влажно място. Под мулча те продължават да работят денонощно, превръщайки самата слама в допълнителна храна за малините. Това е един затворен, перфектен екологичен кръг. Храним земята, тя храни бактериите, те хранят малината, а тя храни нас с невероятни плодове. Може би се чудите какво да правите с останалата пепел, ако имате много от нея през зимата. Не я хвърляйте в никакъв случай. Съхранявайте я на сухо място в чували или кофи с капак. Пепелта няма срок на годност, стига да не се намокри. Ако се намокри преди да я използвате, водата ще отмие калия от нея и тя ще стане почти безполезна. Затова я пазете като истинско съкровище в гаража или мазето. Тя е основният капитал за вашата лятна реколта. Интересен факт е, че пепелта от различни видове дървесина има различен състав. Например, пепелта от твърда дървесина, като дъб или бук, съдържа много повече калий, отколкото пепелта от бор или ела. Ако имате избор, винаги използвайте пепел от широколистни дървета за приготвянето на нашия малинов еликсир. Тя ще даде още по-силен и сладък резултат. Но дори да имате само борова пепел, тя отново ще свърши прекрасна работа. Просто добавете половин чаша повече към базовата рецепта. Друг мит, който се върти из градинарските форуми, е, че малините обичат много сянка и затова дават малко плод на слънце. Това е абсолютно невярно. Малините обичат слънцето. Слънцето е това, което създава захарите в плода. Когато комбинирате изобилна слънчева светлина с нашия подхранващ разтвор в корените, вие получавате перфектната формула за успех. Разтворът дава градивния материал,
а слънцето дава енергията за преработката му. Затова, когато засаждате малини, избирайте светли и проветреви места. Не ги крийте под дебели дървета. Оставете ги да се къпят в слънчеви лъчи. Ако им осигурите слънце, редовно поливане и нашата тайна подхранваща чаша в точните моменти, вие буквално превръщате двора си във фабрика за производство на най-вкусните плодове, които някога сте опитвали. След като оберете последната малина през есента, грижите не спира до тук. Растението е отдало всичките си сили, за да ви зарадва с тази огромна реколта. Сега е ваш ред да му благодарите и да го подготвите за зимата. Точно преди да започнат първите слани, е време за финалното поливане с нашия разтвор. Този път обаче рецептата е малко по-различна. Правим я без мая и без захар. Защо? Защото не искаме да стимулираме нов растеж преди зимата. Искаме само да запасим корена с минерали за студените месеци. Затова просто разтваряме 2 чаши чиста пепел в 10 литра вода, разбъркваме и изливаме по 1 лейка около всеки храст. Този есенен калиев заряд прави кората на стъблата по-дебела и устойчива на студ. Корените се запасяват с енергия и заспиват спокойно под снега. Така гарантираме, че следващата пролет храстът ще се събуди здрав и готов отново да чупи клони от плодове. И така, нека обобщим целият този вълшебен процес, за да ви стане кристално ясен. Всичко започва с една кофа топла вода. Вътре добавяме животворната сила на маята, енергията на захарта и минералното богатство на чистата дървесна пепел. Оставяме природата да свърши своята работа за 24 часа, за да създаде концентриран еликсир на живота. След това взимаме само една малка чаша от тази смес, разреждаме я в голяма лейка с вода и я поднасяме на нашите растения в най-важните моменти от тяхното развитие. Рано на пролет, за летящ старт. И точно преди цъфтежа за оформяне на гигантски плодове. Поливаме внимателно в пръстен, далеч от основното стъбло и покриваме с мулч. Това е цялата философия. Отнема буквално няколко минути труд на месец, а резултатите са такива, че ще се наложи да купувате нови кошници за бране. Тази рецепта е доказателство, че градинарството не трябва да бъде скъпо или сложно, за да бъде невероятно успешно. И ето ни на финала на нашето малиново приключение. Видяхте как една проста домашна рецепта, използваща съставки, които всеки има под ръка, може да предизвика истинска плодова революция във вашата градина. Постигането на огромни, сочни и сладки малини, от които клоните се превиват до земята, вече не е тайна, запазена само за професионалните агрономи. Това е сила, която сега е във вашите собствени ръце. Когато приложите този метод на едната чаша, вие не просто турите растенията си, вие създавате съвършена екосистема под земята, която се отплаща с рекордна реколта. Благодаря ви от сърце, че останахте с мен до края на това видео и че споделяте страстта ми към градинарството. Ако тази информация ви е била полезна и искате още подобни хитрини за вашата градина, моля, абонирайте се за канала, ударете един силен лайк и споделете видеото с други градинари. А сега искам да ви попитам нещо. Кой е вашият любим сорт малини и ще изпробвате ли тази рецепта с мая и пепел още тази пролет? Очаквам вашите отговори и опит долу в коментарите. До нови срещи и успешна реколта!